както е вечна клетвата ми 2400 години вече, както е вечно изкуството на медицината, както е вечно изкуството на медиците, така да пребъде и медицинския университет във вековете. Кълнейки се в старите си традиции, казани и скрепени с клетвата, така поддържайки ги вече 50 години, да ги предадем на младото поколение. Защото знаем, че човек е толкова голям, колкото са мечтите му, и толкова успешен, колкото сам пожелае. Днес на нашия празник аз отправям призив към бъдещето. А бъдещето, това сте вие, нашите студенти, нашите специализанти, нашите докторанти и млади служители. Нека стане ваше мотото. Студентите. Ние специализантите. Ние докторантите. Ние младите служители. От Медицински университет Варна сме студенти тук, специализираме тук, израстваме в науката тук, работим тук и ще останем тук, в нашия университет, в нашия град, в нашата държава, защото България има нужда от нас.